Корупцията в България европейците нарекаха ендемична, т.е. стара, присъща на съответната страна, на съответните институции, на съответните хора. Това означава, че ние сме дошли до 1989 година, до падането на Берлинската стена, в една система, в която корупцията е била характерен начин на решаване на проблеми. Освен това, корупцията най-силно се развива по времето на размириците на Балканите, когато се наложиха на 2 пъти югоембаргото. Това създаде българската организирана престъпност. Така че до 1996 година, заварвайки огромен брой фалирали банки, 73 най-големи предприятия, поставени в положение на реален фалит, всичко това е било вследствие и на широки корупционни практики. Вярно е, че по време на приватизацията не може да се избегне корупционни практики. Но всички хора, които аз срещам, ми казват, че това, което са купили, говорим за хора, които са предприемачи, никога не са били обект на изнудване, никога не са били рекетирани. Тоест, не е имало корупция в осъществяването на приватизационните сделки. Голямата корупция в това отношение се разви, когато се осъществи масовата приватизация. Но тя беше направена от Жан Виденов, независимо, че БСП се опитва да забрави това и да го прехвърли като отговорност на правителството на Обединените демократични сили. Защо? Защото тогава се създадаха анонимни приватизационни фондове, които поеха в себе си огромни активи на български граждани, които държавата и им предостави, участваха в процеса на приватизацията, закупувайки най-добрите български предприятия и след това не удовлетвориха никакви претенции или почти не удовлетвориха претенциите на своите акционери, на хората, които фактически им дадаха силата да участват в процеса на приватизация. Всъщност там сви гнездо голямата корупция от времето на приватизацията. Но това беше масовата приватизация. Приватизацията, която ние осъществихме наистина на предприятията в тежко положение, ние сме осъществили някъде близо 3600-4000 сделки. Но тази приватизация не е била съпътствана от корупция поради простото обстоятелство, че тя беше пазарна. Тя беше по цени. Цените, които в момента можеха да бъдат взети, бяха получени. В тази приватизация има плащане на пари, докато в масовата приватизация нямаше плащане на пари. И в този смисъл нашата приватизация беше касова. Ние така и наричахме по времето, когато я правих.